Коста едва не. Бро. И Сашко, но... Ей, Реджеп! Гошо. Гошо. Брат, той не звънка. Гошо. Габриел. Големацки, аз не... Чакай, косната ска е. Бъзикам сега, госпожо. Тапанар такъв! Ще убия! Ще окача в YouTube сега. Да. Чакай така, Сашко. Да, бе. По-добре, колкото си Сашко, сага си. Телефона, бе, го пак. Знаете го ти. Брат. Я пусни тази снимка. То в поне качество да имаш, бе, брат. Той пак. Мълчума. Големацки. Юзлим Хюсейн, я да видим. Какво правиш, бе? Нали гледай колко красивна. Манячки. Кове. Бро, какво правиш, бе? Станеш известен. Бягам се. Абе, брат, чакай малко сега. Реджа, брат. Станеш известен, брат. За какво се криеш? Гей, ти снимай. Какво става, бе? Какви са те спидали там, дете си ги харесва? Сашко, О, че сяка ли е според тебе? о, виж ти, тук е една грозна. Я, тази хубава ли е? Не знам, брат. То с... Стига, моля ви са! На змие, називно са пише. Я, брат. Тук са Габриела, Кримена, Брат, съм Крисна, 100% че е много Редва, грозно, човек. Ниро, Риджеп, Гошо, простият спотания. Абе, какво купила, абе, майка ти, бе? Грузник. Аз те снимам вас. Аз снимам е тук, околността. Околността. Тапанар. Бурчин Белгин. Абе, тъс ли, бе? Я да двама общи приятели. Ние тъс. Спред да Необвързана снимаш жена. Не, въпросът е. Да прибера телефоните. Върни, О, ма си зацепила компютъра. Добро утро. Изчакайте пък. Не, то прекъсна. Що снимаш, ма? Що снимаш? Ох, как биячката. Ох. Гошо си игра игрички. О, то се майна. то пък се крие там. Какво се покриваш като Че той не мога махна. Криса като някаква ряпа се крие като Абе, аз телефон нямам ли? като не мога да Кен ден. Мани. 20% материал. Вижте ми шестицата. По информационни. Отличен 6. Тури оставам телефона и снимам. Сашко, ги така. Заедно то с работа, брат. Аре, бе,